Здравейте, ще ви покажа как да направите 4 вида елхи. За първата правим стъбло с кафяв лак. След това и от двете страни правим с зелено черчи, отдолу нагоре, като всяка следваща е по-къса от предходната. Добавете брокат и едно камъче на върха на елхата. За следващата елха ще ви трябва чиксо. Сложете го така на нокътя, че да се получи триъгълник. По желание можете да сложите и от тези лентички. След това нанесете зелен лак на нокътя. Махнете чиксото преди лакът да е изсъхнал. Тук леко очертаваме елхата, откъдето са минали лентичките, но не е задължително. И накрая добавете точки в различни цветове, като коледни украшения, и сложете едно камъче на върха на елхата. За третата елха правим 3 зелени триъгълника, като всеки един е по-малък от този преди него. На това дърво също правим стъбло и след това правим и малко сняг на дървото, ето така. Последното дърво се прави доста по-различно от другите. Прави се вълнообразно. Остава само да добавите топ лак, разбира се, и сте готови. Напишете ми в коментарите коя от тези 4 елхи ви харесва най-много. Надявам се това видео да ви е харесало. Чао, до скоро!